Добре дошли в ArtCard! Моля, заредете изображение, като за целта изпълните следните инструкции. Първо, натиснете бутон «Качи снимка», горна лява част на оранжевата папка. 2. Излиза прозорец за избор на снимка. 3. Изберете желаното от вас изображение от желаната от вас папка на вашия компютър. 4. Натиснете бутон «Open» или «Отвори». За да активирате оразмеряването на изображението, моля натиснете бутон «Оразмери» в долна лява част до бутон «Започни от начало». За да заредите на ново изображение, моля натиснете бутон «Започни от начало» долу вляво. Маркерите, разположени по контура на изображението, са както следва. 1. По ъглите на изображението – диагонално оразмеряване. 2. В средата на всяка страна – по широчина и дължина. 3. В горната част по средата – завъртане. 4. Можете да изберете приливка от вашето изображение към задължителната част – бяла лента.